Рекорден брой жертви на COVID-19 и рекордно висок процент на заразени в страната. От началото на ноември личните лекари ще могат да издават направления за PCR-тестове. Ще бъде направено в рамките на бюджета на Касата за тази година. Касата има механизъм, по който заплаща тестовете, няма проблем с тяхното заплащане. Правителството обеща 10% увеличение на заплатите в бюджетната сфера от до година, вдига се и минималната пенсия. Ще дърва ли? Да без два заготват, дали не глава да си яйца да ни метат, ще се боиме. Ураганен вятър в Смолен отнесе покривите на къщи и спря тока, по пътищата има паднали дървета. Стана тъмно, шум и като бомба падна в този покрив. Плачихме, се излезнахме, ето такова положението. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Най-много починали у нас за последното денонощие от COVID-19. Личните лекари ще имат право да издават направления за PCR-тестове от началото на ноември. В Европа ще има 4 цвята и единни критерии за изготвяне на обща карта на заразените. И звездата на Ювентус, 35-годишния Кристиано Роналдо, е с положителен тест за COVID-19, се казва в изявление на сайта на Португалската футболна федерация. Рекордни стойности показват днес данните за разпространение на коронавируса в страната. Починали са 23 души. Броят на новите случаи е 587 при направени 4320 PCR-теста, а процентът на заразените също достигна рекордни стойности 13,6. Най-много от случаите отново са в София, Пловдив и Благоевград. Също се нареждат сред градовете с повече заразени за изминалите 24 часа. И развитие по една дългоочаквана тема, единствено пред БНТ. Заместник здравният министър Жени Начева съобщи, че в началото на ноември личните лекари ще могат да издават направления за PCR-тестове. Личните лекари ще могат да издават направление за PCR-тест от началото на ноември. Има ли лимит? Говори се за някакъв 10% лимит. Не сме правили необходимите изчисления, но ще съгласуваме с Български лекарски съюз. Не е ясно колко допълнителни средства ще са необходими за заплащане на тестове от здравната каса. Ще бъде направено в рамките на бюджета на Касата за тази година. Касата има механизъм, по който заплаща тестовете, няма проблем с тяхното заплащане. Когато се изпраща тест за изследване към лаборатория, която има договор с Касата, винаги това насочване с това направление се потвърждава от РЗИ. Тогава е гарантирано, че този тест ще бъде заплатен от НЗОК. Ако някой друг човек, който не е упоменат в рамковия договор, насочи, примерно аз или вие, човек да си направи тест, то това остава тогава за негова сметка. До края на годината ще има средства, за да се покрият разходите за труда на всички хора, които имат пряк контакт с COVID-пациенти. Категоричен беше заместник-министърът на здравеопазването доктор Бойко Пенков. Междувременно, от края на март до сега през инфекциозното отделение на столичната болница Света Анна са преминали малко над 300 пациенти. В момента там има 24 души с COVID-19 при капацитет от 35 легла. От началото на извънредното положение отделението не е оставало без пациенти. Спадали сме и до 7-8 болни, сега са 24, били сме и на 30 болни, но вълнообразно протича. И така, че отделението има достатъчно лекари в момента, но всички сме изморени. Това е лошото. Всичките 23 пациенти с коронавирус в болницата в Разлог са настанени във вътрешното отделение, тъй като заради липсата на специалисти няма инфекциозно. Всички лекари обаче, които се грижат за болните, са на предела на силите си. Близо 300 легла за лечение на COVID има в Пловдив и областта. Към момента от тях свободни са 84, интензивните легла са 47, от тях заети са 19. От 120 легла за заразени с коронавирус във Варна, заетите са 42. Пациенти с COVID приемат в три болници в морската столица, а при нужда в областта могат да бъдат разкрити още 180 легла.
предаването Референдум доцент Ангел Кунчев разясни, че вече има достатъчно бързи тестове по света, които в рамките на половин час могат да дадат много добри резултати. Редно е обаче изследванията да се извършват само от специалисти, защото вземането на пробите е специфично. Кунчев отрече категорично възможността да се фалшифицират тестове, защото 150 лаборатории у нас ежедневно подават данни за хората с ЕГН и имена и никой не може да се намеси в това. Доцент Кунчев успокои, че никой няма да блокира големите градове и няма да има фургони и КПП-та, дори призова медиите да се намалят новините по темата за COVID-19, въпреки че щабът ще продължи да дава изявления всяка седмица. Относно дните за карантина, доцент Кунчев обясни, че е възможно тяхното намаляване и обясни защо. Човек е заразен 2-3 дни преди появата на симптоми и една седмица след тяхната поява. Ние за това обсъждаме и вероятно ще го направим, някои страни го направиха, намалиха карантината от 14 на 10 дни. Някои страни говорят дори и за 7 дни. Да, тук хората питат, доказано, може ли да стане 8? Може казват да стане. Им, че при анализ, който позволява... 8 е малко позволява... рано, но 10 дни според мен можем вече да я намалим, защото има повече от сигурни доказателства, че след 7-8 ден човек и да е положителен, не е заразен. В Европа ще има само 4 цвята и единни критерии за изготвяне на обща карта на заразените с COVID-19. Това решиха страните членки. В зелената зона ще попадат държавите и регионите, в които процентът на положителните проби е под 4%, а в 14-дневен срок броят на заразените е под 25 на 100 000 души. В оранжевата зона ще бъдат страните с положителни проби над 4% и заразени между 25 и 150 души за 2 седмици. В червено ще бъдат държавите с положителни проби над 4% и повече от 150 заразени в период от 14 дни. В сивата зона остават държавите, за които няма информация или не се правят достатъчно тестове. Още от Десислава Апостолова. През изминалото лято държавите използваха собствени критерии, за да определят коя страна в каква цветова зона попада. Така се стигна до ситуации, в които за Белгия, например, България беше червена зона, а за съседна Нидерландия – оранжева. Затова Европейската комисия предложи използването на единен цветови код и общи критерии. Според архитекта на системата, белгийския еврокомисар Дидие Рейндърс, това е първата стъпка в по-добрата координация срещу COVID-19. Приветствам решението на държавите членки да организират добра координация в действията си срещу COVID-19 с единна карта за целия Европейски съюз, с единни цветове за всички държави и региони. Хубаво е, че вече няма да има разлики между държавите членки. Много е важно да използваме едни и същи критерии и да има взаимно признаване на тестовете между държавите. Държавите и регионите ще бъдат картографирани в 4 цвята – зелен, оранжев, червен и сив – според броя на новозаразените на 100 000 души през последните 2 седмици и според процента на извършени тестове през последната седмица, отново на базата на 100 000 души. От страните се очаква всяка седмица да предоставят необходимите данни на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията. Той ще публикува седмична карта по региони. Така държавите членки ще бъдат улеснени при взимането на решения, свързани с ограниченията при пътуване. Правителството ще гласува утре 5 милиона лева, за да се запаси държавата с лекарството Ремдесивир. Това обяви премиерът Бойко Борисов. Заплатите в бюджетната сфера ще бъдат увеличени с 10% от 2021 година. 1,8 милиарда лева са предвидени за увеличение на пенсиите в проектобюджета за до година. Започва и процедура за проект на 7-ми реактор на АЕЦ Козлодуй. Още от Александър Марков. Държавата ще се презапаси с лекарството Ремдесивир, обяви премиера. Още 5 милиона ще дадем да се изкупат, да имаме да се пълни складове. Ще бъдат купени над 76 000 компютъра за дистанционно обучение в училищата. Кабинета ще вдигне заплатите в бюджетния сектор с 10%. Така както през всичките години, 360 милиона за учителите, за да си завършим това, което сме обещали 4-те години. С 1 милиард и 800 милиона лева в бюджета за до година ще бъде увеличена минималната пенсия от 250 на 300 лева. Пенсиите между 300 и 369 лева с 10%, останалите с 5%. Минималната пенсия ще се увеличи от 40 без да вдигаме максималния осигурителен доход. Синдикатите са доволни от увеличенията. Две трети от тези неща са нашите предложения, така че не мога да кажа друго, освен че съм доволен. Борисов увери, че парите за социални мерки не са предизборно харчене, а целят да стимулират икономиката в условията на пандемия и световна криза. 11 години
всяко наше правителство сме държали да е на излишък бюджет. Точно не може да ме обвини в предизборното каквото е било харче. Утре ще бъде даден старт и на процедурата по подготовка на проект за изграждане на седми блок на АЕЦ Козлодуй с американски реактор и ядрено гориво. Достатъчно се напатихме като държава да плащаме и след това да не става. По-добре да разбирате при най-добри условия, да, за да не ме обидат. Нова технология, американска технология, най-съвременна технология, 70 години после да работи, диверсификация пълна на енергията, както в частта, така и в ядрената енергия. Площадката за възможния седми реактор беше лицензирана от Агенцията за ядрено регулиране през февруари. Получи и оценка с въздействие върху околната среда. Посещението в района премина при изключително лошо време. Се дървали, да без два заготвят, дали не яйца да ни метят, Борисов беше придружен от цяла делегация, финансовия и енергийния министър и синдикални лидери. Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд с искане да бъде обявено за противоконституционно решението, с което беше създадена временна комисия за разглеждане на проект на Конституцията на Република България. В искането е посочено, че една от задачите на временната комисия, а именно да предлага нови промени в Конституцията, противоречи на основния закон. Президентът уточнява, че промени във вече внесен проект за нова конституция може да прави само Велико народно събрание. И допълва, че действащото Народно събрание може да обсъжда само дали по проекта следва да се свика Велико народно събрание или не. Според държавният глава, надхвърлянето на конституционната компетентност на Народното събрание нарушава принципа на правовата държава и е пример за решаване на политически кризи чрез злоупотреба с конституционна инициатива. Поредна протестна вечер в столицата за 97-ми път протестиращи поискаха оставките на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Малко преди шествието тази вечер се стигна за кратко, по кратко пререкание между полицаи и протестиращи, които искаха да минат през градинката за двореца по Московска за Орлов мост. Полицаите първоначално не ги допуснаха, но после се отдръпнаха и до по-сериозно напрежение не се стигна. Така протестиращите стигнаха до Орлов мост на два лъча. От отровното трио заявиха, че на националния протест в петък ще присъстват 4 евродепутати. Силна буря вилнява тази сутрин в Смолен и региона. По пътищата има много паднали дървета и камъни. В Смолен ураганния вятър отнесе покривите на къщи и прекъснато беше електрозахранването. Близо половин час вилня ураганът тази сутрин в Смолен със силен вятър и проливен дъжд. Две къщи останаха без покриви. Русица Кънчева и съпругът и тъкмо излизали от къщи, когато се извила бурята. Съседи им се обадили, че покривът на къщата е разрушен. Като дойдаме с мъжа ми, какво да видим, то всичко отишло. Всичко. И отдолу има в градината паднали неща. Късмет, просто късмет, да. Може колата както да ни смачка, както сме закачали. Другата силно пострадала къща е на Сава Семерджиев. При рухването покривът смазал две коли. Повреден е и покривът на съседната къща. Затъмни се от всякъде, стана тъмно, шум и като бомба падна в този покрив. Плачихме се, излезнахме, ето такова положението. Ама добре, че и деца тук с трънта в 7.30 минават групи деца. И тък му са минали децата и това се случва. Екипи на пожарната цял ден разчистваха щетите, помагаха и съседите на пострадалите. Те първо ще се изчисляват материалните щети. По-важното е, че нямаме бедстващи хора, нямаме проблемни участъци. Това е най-голямото бедствие в момента. Лошото е, че хората нямат застраховки, щетите като пари няма да бъдат никак малко. Екипите на пожарната са се отзовали на десетки сигнали за отстраняване на паднали дървета и отводняване. Община Чепелар има нападали дървета и в община Мадан има няколко сгради, които са наводнени и в момента екипите мисля, че са вече и приключили. Това е училището, един жилищен блок и мисля, че общинската администрация. Падналите дървета вече са разчистени. Електрозахранването навсякъде е възстановено. Разнобой в Тристранния съвет. Предложението на правителството за повишаване на заплатите на служители във външно и Министерството на културата не е подкрепено от бизнесът и синдикатите. КНСБ и КТ Подкрепа са предложили кабинета да добави служители от други администрации в списъка за увеличение на заплатите.
Електронна система ще бори злоупотребите в ТЕЛК. Всяка стъпка на медиците и пациенти ще се документира дигитално и ще е видима за контролните органи. Системата тръгва на 15 октомври. Чрез нея всички издадени разрешения на ТЕЛК ще са достъпни до институции като НОИ, НАП, социални служби и работодателите. От 15 октомври личните лекари са длъжни да издават направление за ТЕЛК през новата електронна система. Не сме го пробвали все още дали работи. Едва ли още на 15 ще може някой лекар да издаде такова направление. Медиците трябва да интегрират системата в софтуера, с който работят. Както примерно е с болничните, без да се налага да влизаме отново някъде другаде, нали, да правим нещо ново, което е, нали, непознато. Всеки издаден документ по пътя на пациента към ТЕЛК ще влиза в системата. При съмнение, че е недостоверен, контролните органи ще могат да направят незабавна проверка. Мариетка Димитрова се явява на ТЕЛК през няколко години. Всеки път носи тази папка с документи. Поне месец ходене по мъките от доктор на доктор, от изследване на изследване, получаване на резултати, събиране на цялата тази документация. Мариетка ще може да се регистрира в новата система, да подаде заявление за явяване пред ТЕЛК и да следи в реално време как се движат документите й. Това е удобно. Стига да наистина да е достъпно. Единствената възможност за вход в системата е електронен подпис. Много хора ще е проблем, защото по-възрастни хора не могат да се справят с тези неща. Остава възможността за подаване на документи лично. От регионалната картотека на медицинската експертиза в София обясниха, че обработката на данни на хартия и в електронен вариант ще затрудни служителите. От Здравното министерство отклониха поканата ни за интервю. Аргументът – възможностите на системата ще бъдат представени официално утре. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп възобнови предизборната си кампания, след като официално беше обявено, че вече не е заразен. Той участва в митинг в ключовия щат Флорида, само часове, след като даде отрицателен тест за COVID-19. Доналд Тръмп избра Санфорд за голямото си завръщане в предизборната кампания. 10 дни след като даде положителен тест за COVID-19, американският президент се появи пред своите поддръжници без маска, но демонстрирайки добра форма. Вече минах през това. Казват, че съм имунизиран. Чувствам се толкова силен. Мога да вървя сред вас и да целуна всички и мъжете, и красивите жени. Ще ви дам една голяма сочна целувка. Митингът във Флорида беше първият от общо 4 планирани през тази седмица. Проучвания на общественото мнение сочат, че Тръмп изостава от Байден, включително в щати, които може да решат изхода от президентските избори. В този контекст втори ден продължава изслушването на съдия Ими Кони Барет, която беше номинирана от Тръмп за член на Върховния съд. Днес тя отклони въпроси за абортите и здравеопазването. Демократите имат притеснения за възгледите и именно по тези теми. 48-годишната съдийка обаче е категорична, че ще се придържа към закона, а не към личните си убеждения. Съдиите не могат просто да се събудят един ден и да кажат «имам дневен ред», да налагат своята воля. Гласуването на кандидатурата е в четвъртък. Ако бъде избрана, Барет ще заема мястото на покойната либерална върховна съдийка Рут Гинсбърг. Утвърждаването й би нарушило баланса във Върховния съд, създавайки подчертано консервативно мнозинство. В Словакия лидер на крайно дясна партия получи 4 години затвор за подкрепа на идеология, която потиска гражданските права и демокрацията. Мариан Котлеба е първият словашки депутат, получил ефективна присъда. Той е съден за случай от 2017 година, когато е дарил на 3 бедни семейства чекове на стойност 1488 евро. Цифрата е известна сред неонацистите. В нея 14 е свързано с лозунг на американски расист, а 88 е код за нацистския лозунг Хайл Хитлер. Котлеба е водил нацистски маршове, известен е с употреба на език на омразата и враждебност към ромското малцинство, но досега не е съден. Той не смята, че е извършил престъпление и обжалва присъдата пред Върховния съд. Световната търговска организация упълномощи Европейския съюз да наложи на Съединените щати мита заради субсидиите, отпуснати на концерна Боинг. Ще бъдат обложени стоки за 4 милиарда долара. В списъка на Брюксел са включени произведени за океана самолети, трактори, сладки картофи, фастуци, замразени протоколови сокове, тютюн, кетчуп и тихоокеанска сьомга. Миналата година беше разрешено на Вашингтон да обмити европейски стоки за рекордните 7,5 милиарда долара заради субсидии за Airbus. Това е част от 16-годишен спор около субсидиите за
производителите на самолети, които се считат за нередни. Брюксел предложи преговори за разрешаване на проблема. Да караш почти 200 км в час в центъра на града, полицията в Пловдив засече 19-годишно момиче да минава с колата си по нощен булевард с 184 км в час. Момичето има книжка едва от 11 месеца, но за този период вече натрупала актове и глоби за 5 нарушения. За шофиране без колан, без светлини, без лични документи и за кола с забранените тъмни стъкла. За рекордната скорост в населено място ще бъде глобена с 1950 лева, а книжката й ще бъде отнета за 3 месеца. Започна 6-то издание на Европейския фестивал на пътуващия театър в Сливница. Тази година заради COVID-ситуацията гостуват спектакли само от България. В 7 фестивални вечери се събират постановки от цялата страна. Началото даде в часа на Синята мъгла по писма на Яворов, постановка на Бойко Илиев и нов театър НДК. Традицията за наградите ще бъде спазна. Кои са новите носители на отличията на Европейския фестивал на пътуващия театър, ще стане ясно в неделя на официалната церемония. Финалът на театралната програма ще сложи спектакълът на Теди Москов и Русенския театър Редки Тапанари. БНТ е медиен партньор на събитието, което представя пъстрото лице на съвременния театър. Това е финалът на емисията ни. Следва спорт с Илиан Енев. Приятна вечер!